Аз съм Ванко G, YouTube канала е ProCryptoG, а това е играта Easy Game, която в продължение на може да разберете в платените ми VIP видеа или просто да изгледате от когато стартирах целият плейлист на Easy Game в моя YouTube канал. А сега искам да ви покажа как закупувам две обувки едновременно, ексклюзивно и вече имам 18 активни обувки, които ми правят доста пари и печеля всеки ден, дори тегля, което е уникално, защото не нарушава моето портфолио, постоянно завъртам още и повече обувки, повече числата стават по-големи и ставам все по-богат. Тук искам да ви покажа нещо интересно. Ето, виждаме в момента колко има в моя баланс, набързо и кратко, супер. Отивам до фабриката да закупя още обувки, мега яко. Ето още една обувка. Това беше за сега от мен в това изключително топ VIP ексклюзивно видео за играта, в което съм лидер. Ако желаете да се регистрирате, безплатно да опитате информация за всичко отдолу под видеото. Благодаря за вниманието и кажете в коментар колко обувки имате, играете ли играта или просто само гледате и се забавлявате, докато аз печеля всеки ден и тегля.